Здравейте! Чухте цигулковото соло от втората част на Пета симфония от Дмитрий Шостакович. На 4 април в фестивален и конгресен център Варна ще имам удоволствието да водя тази симфония като концертмайстор под палката на майстор Паликаров. Интересното е, че тази симфония не е изпълнявана във Варна от 25 години. Всъщност този концерт се явява своеобразен център на целия концертен цикъл, който осъществяваме в момента с оркестъра на Държавна опера Варна. И аз съм доволен, че именно Петата симфония на Шостакович се падна като този център. Разбира се, още една знакова симфония, разбира се, симфония с много размисли около нейното създаване. Дали ако го нямаше външното влияние и желанието да се получава гения, как трябва да пише в средата на социалистическия реализъм, ще се появи точно тази симфония. Дали това не е своеобразна подпомогната еволюция на композитора в посока, която той и без това би взел в творчеството си след симфониите, които пише преди това. На част от въпросите, разбира се, е отговорено, никога не е еднозначно, доколко тържествен е финала и какво се крие за това тържество и други много интересни неща. Но така или иначе музиката на симфонията е гениална и трябва да се чуе. Призовавам всички жители на Варна и гости на града на 4 април да са в фестивалния конгресен център в града. Трябва ни по-голяма сцена, защото Шостакович е писал за по-голям състав. И заедно с него ще честваме и патриарха на българската музика, който има поредна годишнина. Но слава Богу за него, поне не се сещаме само по време на годишнина. Панчо Владигеров и изключително популярния му трети клавирен концерт с също популярния наш пианист Георги Черкин. Една супер интересна програма. Вярвам, че ще се получи хубав концерт, така че заповядайте.